територия там. Не е страна, пише я страна. Да, няма никой. Дупета му на една страна. Кое? Дупета му. Гледай го. Той бой няма да изкарава, ще го напика и мак. Бенджи! Бенджи! Ами глазава? Айде ма! Айде ма! Ма? Я виж мака къде. Айде виж мака къде. Обаче кмета е взел да слага там. За нова година точно се отварят две големи бъчви с вино. Как, Боже, братята да не са, нали? Братята да не са там. Кой тая година не е? А вчера гледам... Точно ти имал вил, за да е било пълно. Вчера гледам патрулки по химията. 6-7 патрулки. Пак жандармерия, па не знам си колко добри долу пак. А долу се дете. Кой да? Па мусулманите искат помака. Музея там. Да си го вземат. Кои са дразнения? Те няма смисъл.